вечер на всички. Искам да кажа, че аз съм Димитър Пенев. Ало, да. Добре, ще дойда. Нали, искам да ви кажа, че съм бивш национал, защото тази мисъл не му е фана. Защото национален бивш в миналото, стратег на национална гарнитура 4-4-2. Искам да ви кажа, двама опорни, сега като пляскате и си губа мисълта, че да мога да намеря. Искам да кажа Жоро вратарчето и Жоро вратарчето и Митко вратаря и они от Враца, които избраха ме на 20 век треньор на най-добър заради футбола. Най-любима игра. Сега дойдох тук да коментирам именно Грузия, матча, нашите 6-2, хек-трик на Барбуков, там да е жива и здрава дъщеричката му, два гола на оня отляво, спъване за дуспа на високото момче, това е от Ловеч, реализирана на 23. Значи и тия ми харесаха, ония двамата и ония третия. Че не мога фана тази мисъл. Значи, да, ало, да, ще дойда до вечер. Добре, айде, в Мировяне. Сега, уважаеми зрители, ние не се класирахме на световното, понеже точки малко, нямахме мал шанс и така нещата случиха се, че сме между Кипър и Ере, Албания, отзаде и ония сините там на Бутуша, най-отгоре. Помня как се събрахме и тръгнахме за САЩ 94-та. Аз, Димитър Пенев, тръгнах от Мировяне и тия добрите, талантливи футболисти като Жоро Танев, който е добър. Това е едно младо попълнение. Круши, аз бери, искам да от другите места. Помня добре първия матч срещу Нигерия. Преди матча един Златко Янков беше малко объркан, защото каза на разбора: Златков, ти ще пазиш ония черния. Там искам да кажа, представянето ни беше над очакваното. Да, традициите ни изневериха, което затвърдихме с отборна игра. Всички бяха много добри футболисти. Илян Киряков много добър беше с краката, ама нали с пръстите. Най-вече Балъков така мисли да е. И ония тримат. Казвам ви, което така искам да споделя тук. Здравейте. Казвам ви, така беше. Помните, тук идвам от тук. За вратата. Кой ме бие с тези капачки? Само да. Вратата беше от тук и тия двамата и ония третия, как му беше името, така беше вратата. Преди матча с Германия отидох при един Стоичков и му викам: Ице, майката на Кремилев е тук, нали вчера
На тренировката я търсиш. Сега искам, мога ли малко да седна, ще се поморих. Разбира се. Що па да те дига в седни, няма смисъл. Дисциплината в отбора имаше в Щатите, понякога строго също бях. Ще не мога тази мисъл. Преди един матч на спирката, футболистите там, аз също, казах им, докато не дойде рейса, няма никой да не се качва. И преди полуфинала с Италия направих разбор. Накрая попитах момчетата, всичко ясно ли е, а един Стоичков отговори, всичко е ясно, ще се оправяме сами. Накрая, уважаеми дами и господа, искам да кажа за Левски. Годжи, знаете ли по какво се различават кестените? От кое? От Левски или? От Левски. Не знам. Значи, кестените падат само поведнъж. Благодаря.